Следва рубриката ни лица и в следващите минути ви срещаме с негово превъзходителство Франсуа Бонтан, който е посланник на Кралство Белгия в България. Той ще ни разкаже повече за събитията, които предстоят по време на дните на Белгия в България, които започнаха от вчера, и за усещането си тук в България. Той пое поста на посланник в нашата страна преди 3 месеца. Казвам ви здравейте и добре дошли, за мен е чест. C'est un honneur pour moi. Добър ден. Tout le plaisir est pour moi. За мен също е удоволствие. От 3 месеца сте вече в България. Как се чувствате? Как намирате страната ни? Успяхте ли да се аклиматизирате? Vous êtes acclimaté déjà? Depuis 3 mois que je suis arrivé, c'est un peu tôt pour présenter un jugement. Все пак 3 месеца са малко време, за да мога да представя някаква преценка. Mais ma première impression est très positive. Но първото ми усещане е много положително. Je trouve que ce pays a énormément de potentiel en matière culturelle, économique et politique. Мисля, че тази страна има огромен потенциал в културно, икономическо и политическо отношение. Sur le point de vue culturel, il y a l'héritage archéologique en traces romains, grecs, ottomans, slaves et aussi l'histoire, l'héritage orthodoxe, avec la multiplicité des églises et des monastères, toujours très vivants. За мен всъщност това, което е интересно, както казах, за този потенциал, има много богато културно наследство. От археологическа гледна точка тук има присъствие на траки, римляни, от отоманско присъствие и славянско също така. Това, което е интересно, вие имате също богати религиозни традиции, много живи, от православието, с многообразието на църкви и монастири. Откривате ли някакви прилики между България и Белгия? Преди това сте бил посланник в Корея и в Сингапур. Припокриват ли се някъде или са тотално различни страни, за които не може да става въпрос? Entre la Belgique et la Bulgarie d'abord, et avant vous étiez en Corée également. Est-ce qu'il y a quand même des ressemblances ou c'est tout à fait différent? Alors, je trouve qu'entre la Belgique et la Bulgarie, il y a assez bien de ressemblances. La Belgique est peut-être un peu plus développée économiquement, mais nous avons des choses en commun, notamment le motto « L'union fait la force ». Между България и Белгия има много общи неща. Вярно, че ние сме може би малко по-напреднали от гледна точка на икономиката, но в същото време много общи неща, като започнем от общия ни девиз, че съединението прави силата. Et également dans la Constitution, je crois qu'il y a des choses très communes. И в Конституцията има много общи неща. Vis-à-vis de la Corée, évidemment, entre l'Occident et l'Orient, il y a énormément de différences culturelles, mais surtout entre la Corée du Nord, d'une part, et la Corée du Sud, d'autre part, et la Bulgarie, il y a également un grand écart. Разбира се, между Европа и Азия вече има доста така сериозни разлики. Разликата и контрастът е много силен също така между двете Кореи, Южна Корея и Северна Корея, и от трета страна и България също има доста сериозен, голям контраст. Mais je comparerais plutôt la Bulgarie à la Corée du Sud qu'à la Corée du Nord. Аз бих сравнил България по-скоро с Южна Корея, отколкото с Северна Корея. La Corée du Sud, c'est un pays de 50 millions d'habitants et Séoul a 20 millions d'habitants. C'est quand même plus grand que Sofia. C'est aussi un pays qui est la 12e puissance économique mondiale, alors que la Bulgarie est un des pays les plus pauvres de l'Union européenne. Като започнем с тези сравнения, Южна Корея има 50 милиона жители, от които 20 милиона са само в Сеул. Освен това, Корея е 12-та икономическа сила в света, докато България все пак е считана за една от най-бедните страни в Европейския съюз. Mais il y a des choses également très semblables. Но има, разбира се, много общи неща също така. C'est un pays avec une population très accueillante et chaleureuse, de deux côtés, en Bulgarie et en Corée. Двете страни, и Южна Корея и България, са страни с много така топло и гостоприемно население. Ce sont des pays avec des gens très pragmatiques, des pays d'ingénieurs. Това са също така страни с много прагматични хора, страни на инженери. C'est aussi deux pays de montagne.
ce qui donne une population très courageuse et aussi très obstinée. Освен това, двете страни са планински, което дава едно население доста смело. Хората са много смели и много упорити. Deux pays où les populations sont très fières de leur tradition, très fières de leur liberté, de leur indépendance. Освен това и двете страни, хората са много горди с своята независимост, със своята култура. Et aussi, c'est des pays qui sont dans des positions géostratégiques. En Corée du Sud, entre la Chine et les États-Unis et le Japon, la Bulgarie entre la Turquie et la Russie, entre l'Est, l'Orient et l'Occident. И двете страни са с много силно и важно геополитическо местоположение, геостратегическо, извинявайте, местоположение. Южна Корея между Китай, Съединените щати и Япония, а България между Турция и Русия. Ce que je voudrais dire aussi, c'est qu'on peut comparer les pays entre eux, les populations entre elles, mais finalement, derrière la différence des cultures, l'humain est partout le même. Il a le même désir de prospérité, le désir de bonheur, le désir de liberté. Ние можем да сравняваме, разбира се, страните, но общото за всички е, че имат... човешкото е общо за всички, въпреки тази много мултиплицираност, многообразие. Всички те се стремят към щастие, всички те се стремят към благоденствие. Знам, че освен, че сте изпълнявали длъжността на посланик в Корея, има още нещо, което ви свързва с страната и това е вашата съпруга. Тя как се чувства в България в последните месеци? À part votre fonction d'ambassadeur en Corée, il y a encore quelque chose qui vous lie au pays, c'est votre épouse. Alors comment se sent-elle ici ces derniers mois? Oui, mon épouse est coréenne. Nous nous sommes rencontrés il y a 34 ans quand elle est venue en Belgique étudier la philosophie. Да, наистина, съпругата ми е корейка и ние се запознахме с нея преди 34 години, когато тя дойде да учи философия в Белгия. Après avoir fait le tour du monde, nous sommes retournés en Corée où elle a pu pratiquer sa langue pendant 4 ans. И след едно доста дълго обикаляне по света, различни страни, тя се върна в родната си страна, където можеше няколко години, 4 години, да говори родния си език. Elle était évidemment très heureuse en Corée, mais elle est aussi très enthousiaste de découvrir de nouveaux horizons dans les Balkans et en Bulgarie en particulier. Тя, разбира се, беше много щастлива, когато живеехме в Корея, но също така много въодушевена от това, че в България ще открие нови хоризонти. Et elle s'occupe beaucoup en matière caritative, notamment elle va organiser le Charity Bazaar du 4 décembre prochain. Тя се занимава много с благотворителна дейност и ще участва в организирането на известния традиционен вечер Charity Bazaar на 4 декември. Благотворителния коледен базар. Et puis elle me soutient dans mon travail. Sans elle, je ne pourrais pas travailler. И разбира се, много ме подкрепя в моята работа. Без нея не бих могъл да работя. Понеже така ли иначе стана дума за коледния базар, който се организира от съпругите на голяма част от посланиците в България. Там са представени кулинарни изкушения. Кулинарни изкушения ще има и на дните на Белгия в България, които започнаха от вчера. Разкажете ми повече за това, което предстои. Oui, parce que vous avez mentionné le Charity Bazaar, où il y aura beaucoup de surprises et de tentations culinaires. Il y en aura aussi lors des journées belges qui ont commencé hier. Est-ce que vous pouvez nous présenter un peu les tentations et les surprises culinaires? En Belgique, c'est un pays où il pleut beaucoup, alors on fait beaucoup de la cuisine. В Белгия много вали, така че ние много се занимаваме с готвене. Il y a beaucoup de plats typiquement belges. Има много ястия, които са типично белгийски. Par exemple, le vol au vent, qui est du poulet avec des champignons et de la crème. Така, например, така трудно за превод полет на вятъра. Така, нищо в името не подсказва, че това е пиле с гъби и сметана. Il y a les carbonades flamandes, qui est du bœuf avec mariné dans la bière. И прословутата също фламандска карбонада, това пък е говеждо, също много типично белгийско ястие, говеждо, което се маринова първо в бира. Ou un autre plat typiquement flamand s'appelle le waterzouille.
Уатързуи. Qui est de la soupe au poulet ou au poisson avec beaucoup de légumes. Което пък е или рибена, или пилешка супа с много зеленчуци в нея. Et puis il y a les tomates crevettes, ces fameuses tomates crevettes ou crevettes de la mer du Nord. Също така много известно е домати с кариди, като разбира се, използват се с кариди от Северно море. Qui sont toutes petites crevettes grises, un goût succulent. Това са едни много манички сиви скариди, но за сметка на това с много прелестен вкус. Много са вкусни. Mais difficile à trouver parce qu'on ne les exporte pas, on les garde pour nous. Тук обаче не се намират, защото ние не ги изнасяме, пазим си ги. Освен кулинарни изкушения, какви други събития? À part les tentations culinaires, quels sont les autres événements pendant les journées de Belge? Nous avons voulu combiner l'art de vivre belge avec la technologie belge. Parce que la Belgique, ce n'est pas seulement la bière et le chocolat, c'est aussi des entreprises créatrices. Искахме да обединим удоволствието от живота и изкуството да живееш с технологиите, тъй като Белгия не е само белгийски шоколад и бира, а също така и добре работещи предприятия. Il y aura donc, au point de vue culturel, il y a une exposition sur les bandes dessinées belges à la galerie Schredes. От културните събития споменавам веднага изложбата на белгийски комикси, която беше открита в галерия Средец. Jusqu'au 11 novembre. Et ce soir, il y a un concert de musique de jazz belge avec la musique folklorique bulgare. Изложбата ще продължи до 11 ноември в тази галерия. Тази вечер е другото културно събитие. Това е един концерт, джаз-концерт, нали, не е съвсем точно наименованието, тъй като ще има белгийски музиканти джаз с българска фолклорна музика. À la Radio Nationale. И това ще бъде излъчвано наживо по Българското национално радио. Nous avons aussi un séminaire d'entreprises technologiques belges où 6 entreprises vont proposer leurs nouvelles technologies. Имаме също така семинар за белгийска технология, където 6 белгийски фирми ще предложат нови технологии. Des entreprises qui sont installées ici en Bulgarie et qui sont créatrices, qui utilisent le savoir-faire des ingénieurs bulgares pour développer leurs produits. Това са белгийски фирми, които са настанени тук в България, които са вече в България и които използват, това са предприятия, фирми, които използват български инженери и българско, така да се каже, ноу-хау на български инженери. Dans le domaine des industries de IT, de l'information, technologie de l'information, dans le domaine de l'industrie chimique, et aussi dans le domaine des services, banque et assurance. Говорим за фирми, които работят в информационните технологии, в химията и също така банково и застрахователно дело. Понеже лично на мен на кулинарната част ми е най-любопитна и личните въпроси са ми най-интересни. Да. Кажете ми, в посолството или когато сте по време на празниците у дома, каква кухня се сервира на вашата маса? Корейска, белгийска, може би сега с някакви без български привкус? Alors, parce que moi, personnellement, je suis très intéressée par les questions personnelles et surtout ce qui touche à la cuisine. Alors, racontez-nous un peu comment se passent les dîners quand vous organisez quelque chose à la résidence ou à l'ambassade ou pour des fêtes. Est-ce que c'est de la cuisine belge, coréenne ou déjà vous utilisez aussi la cuisine bulgare? À la résidence, c'est-à-dire le domicile de l'ambassadeur, c'est un instrument de travail. C'est par là que nous donnons une image de la Belgique à nos invités. Резиденцията на посланника е всъщност там, където живее посланникът и това е място, пак е работно място, т.е. то е инструмент по-скоро за работа и там посрещаме белгийците. Nous appelons ça la maison des Belges. Затова наричаме резиденцията къщата на белгийците. Et nous essayons donc de faire de la cuisine belge. И разбира се, опитваме се да представим белгийска кухня. Mais en privé, nous faisons beaucoup de cuisine coréenne. Разбира се, в частен смисъл имаме много корейска кухня.
Et nous apprécions beaucoup la cuisine bulgare. И Кое е нещото, което най-много ви много харесва? оценяваме българската кухня. Alors, qu'est-ce que vous avez aimé le plus de la cuisine bulgare? Повечето чужденци казват шопска салата. Alors, la plupart des étrangers disent шопска салата. Moi, j'aime bien toutes les sortes de fromages. Много харесвам всички сирена, които се предлагат тук. Et les soupes. И супите. Ваше превъзходителство, много ви благодаря. За мен беше истинско удоволствие. C'était un grand plaisir pour moi et je vous remercie beaucoup. Merci, tout le plaisir était pour moi et merci beaucoup de m'avoir invité. Удоволствието беше за мен. Благодаря ви за поканата. Това е финала на днешното издание на предаването. Останете с програмата на Канал 3. Ще се видим утре точно в 4 след обед.